българите често се питаме как ще ги стигнем американците. Но има едно място в Нью-Йорк, където не ние се опитваме да ги стигнем, а те сами идват. Защото на това място стават вълшебства. Аз се превръща в ние, в един организъм, в едно цяло, без пол, раса или етническа принадлежност. Защото на това място всички са равни. Те са група, те са ансамбъл, те са общност, горанска общност. Те са Горана Денс. Там, където има вълшебства, има и вълшебница. Тя е като тяхна майка, но и тяхна посестрима. Тя е техен лидер, но и една от тях. Тя е хореограф, учител, вдъхновител. Тя е създател на Горана Денс. Вече 10 години Елисавета Йорданова кара десетки сърца да бият в един ритъм. Ритъмът на българските народни танци. Много често ми се задава въпроса откъде започва всичко. Истината е, че всичко започва от семейството. И това на какво ни учи родовата памет и семейното наследство е важно за това каква насока ще има детето по отношение на привързаност, разбиране, интерес и връзка с българската култура, традиция и фолклор. Опит наистина започна в семейството. Моята баба, Горана, на чието име е кръстена компанията, беше тази, която чух за първи път да пее шопския двуглас заедно с една нейна приятелка и да ми разказва за обичаи като Великден, Гергьов ден, Коледа. И за това направих и това начало на Горана Денс в Нью-Йорк, за да може да продължи да съществува България зад граници.